и няма 0, тук канал и няма това. Чакай, стой! Абе, няма да дадем! Абе, нужно Къде? Няма да разпоред, няма да разпоред. Чакай, Джери! Лесно, Джери, да можем да спрем. Джери, бей! Джери, бей! Важно! Нема Марта! Аз чакам, аз имам пътове! Къде? Не, момент! Дали пътове! Да! Отия взема пътове! Стига! Дал на късове! Който се кърнах до такса, знаеш? Няма значение това едно. Ама да видиш да се креят палцове! Това казал, това ще се залея. Ако не даде на късто. Аз това искам да отида да си делам с изумерно. Емо, аз кой по-и другото, бе. Онова къде си изправи ги. Чакай, остави ги така, бе. Емо, по-и е това, бе. По-и другото, той има цел. Да, цел, бе, как ще изпълниш, трябва да ми деш камера. Какво, бе, какво? Що се сънто? Не. Няма да се требално там. Еми ще го срещам, бе. Ще го махна половина. Бе, пък става на това топа. Забасвам майка. Що не работиш, бе, реба? Който маме, реба? Къс, защото, гледай, ти си свързал и двете си за това. Кое, бе? За това. Може малко за Кое, бе? за това и става къс. Бака, ти кьорът си. За кое съм ги върнал? Еми, това и прави къс. Трябва да се случи това. Май. И то гръмна си имам вече контакт. Как я стал легал? Шаша, я дал легал с това. Абе! Вале, дай го легал с това. Ти има 30 по. 3! Ела, пиле! Стига вече ме спозна. Чакай! Чакай само да не се допре. Ръчка, Джери. Остави това така. Какво ти го така? Слева, видим. Няма да стане, то веднага почервенел. Да, бе! Не червенел. Абе, веднага почервенел, бе! Както за малко, сега ще видим. Да, бе. Не? Не, бе, това дава контакта, точно това. Педагогически. Колкото ни си правим печка.